Във Виена жена ми направила всичко на всичко 4 дни. За цялата вид. И то откраднати. Откраднати? Пак не е искала позволение. То е правен в Финландия. Това бани мога намерим тръби, бе с Добромир отидохме в един електрически магазин, взехме и на малката на рождения ден идват финландците и един електротехник дебел такъв, като вика: о, електрически путки! А той на финландски тръба е путка. И ние се напикахме с мен, бе, човек. И питат Добромир: кой е това? И той вика: това е прототипа. Тук серийни номера. Един ден не разбира. И тук, виж, в арта, като се нагря на една свеща, се изкриви един, вика: да, вече прототипа, вика, Гелезби тук, поскъпва, вика, 20 000 евро. Тук не е добре. Да. Виж сега, то с малко го сви. Ама... Я натисни така. Я махни. Прекарай да близо до тази цепка. А, така. И виж. Гледай сега. Пръстите, ти си като Добромир същата работа. Направя си така, не се мъчиш. А ти пръстите трябва легнат на така. Виж тази разлика. Не че е задължително. Може и двата варианта. Аз си казвам как е по-удобно. Защото всичко става зарад палеца. Виж, всичко става зарад палеца. Като направиш я така и то, виж къде ти идва. Натискаш. А то трябва да е... Виж тази граница и тази граница. И то трябва да ви слуха въгълчето. Нали? Ако виж тук ти на цепката издиша. Еми, то си и канал, минава въздуха там. Този го свивай малко и той ще дойде на първата възглавница. И ти като извиш на 45 градуса и то си идва правилно. Без никакво напрежение са ти пръстите отгоре. И почваш да се учиш, чака, от средните тонове, от тука. Тука, е тия пръсти четирите. Въпросът това къде ще го стоиш? Въпросът си, като направиш е така, и тук някой от тия горните, и така го стабилизираш. Та виждам какво правиш горе. Още сви. Няма да бързаш. Тия пръсти тук ще ги наредиш после по-навътре. Да.
Този трябва да е на първата, да. Виж. Оп. Виж така, да така. Ще е друга работа. Пак не се затуля от къси на тепката. Гледам. Виж, тия двата са ти изпънати и то малко свит. Ага. Няма да се притеснявам. Аз не знаех да свира яз, бе. Ти знаеш какво смешно, не мога да дуя първо, ма съм направи. Пробвай да правиш горе. Ту-ту-ту-ту-ту. Все едно шепнеш на малко дете да заспим, викаш. Влака. Ето тук махни. Чакай. Ай, дигай тия четирите пръсти. Не бе, тези махни долните, защото. Виж сега, изкарваш много въздух, защото си направил голяма дупка горе. И като свиш повече и си спестяваш въздух, ще го задържаш. Няма като сме повече на въздуха. И ми си го регулираш, ма искам да ти кажа, че ти звука ще го изкараш, ама трябва мислиш да спестяваш въздух, нали да. Защото може да има свирене такова, като дядовците, дето не са знаели, или така са решили да свират. Те много си отварят тук, надуват силно. То верно става други звук, още по-такъв дяловски. Ама чакай да се задавих дървене. Той пластмасата сега не мога да правя като дървене. Също село доброплодно. Видава? Видава е. Червен брян. Бая е видава. Абе като видим коротата на. Нали, може да отвориш много. И той ти заминава въздухът или мое спириш ли? За капата трябва да свиш джуките малко отвътре. Аз съм си подпрял. Напри си, дигни ги тия три. Иначе, така само на палеца да държиш, става, но не толкова стабилно. Трябва да се стиснал много силно тук горе. Пробай го. Да, стискаш, стискай само. Защото много стискам кавал и заради това нямам да бъде свърка. Стисни само тук горе, виж. И сега си свободен с всичките долни пръсти. Ah.
според това.